Едно от нещата, които правят Kaufland добър работодател, са социалните придобивки. Имаме страхотна вътрешна онлайн платформа, казва се Kaufland Connect. Там всеки служител може да се запознае с всички наши социални придобивки. Една от тях е допълнителния платен годишен отпуск. Всеки служител получава 22 дни в годината. За мен най-важната социална придобивка е допълнителните почивни дни, които Kaufland предлага на своите служители в филиалите на Коледа и Нова година. За мен лично най-важна е подкрепата, която Kaufland предоставя на младите семейства. Точно преди един месец ни се роди детенце. Тогава получихме беби пакет и финансова помощ. За 1 юни Kaufland предоставя подаръци на децата на своите служители. Здравето и добрият тон е основният приоритет на компанията. Организираме годишни профилактични прегледи, както на място в филиалите, така и в модерни медицински центрове. Даваме възможност на служителите да участват в спортни мероприятия. Ние разполагаме с собствени футболни игрища, с фитнес на открито. Имаме футболен отбор, с който участваме в различни състезания в града и в района. Една от най-добрите придобивки е ползването на карта, която ни дава възможност да ползваме спортни обекти в цяла България. Спортът е едно от нещата, които най-много обединява хората и в този смисъл ние създаваме много добри приятелства на игрището, които след това се прехвърлят в работната ни среда. Социалните придобивки дават една възможност служителя да се чувства още по-удовлетворен. В Kaufland даваме повече, отколкото служителя понякога е очаквал.